Една община е просперираща, когато хората в нея се чувстват спокойни и сигурни. В Нова Загора не позволихме липсата на национален бюджет заради политическите кризи да ни принуди да натрупаме дългове, да се забави проект, да не планираме нови, да не подкрепим програми, да не се погрижим за уязвимите групи. Успяхме. И тъй като работата на кмета започва от мига, в който гражданинът излезе от дома си, ние се погрижихме да подадем 25 проектни предложения за саниране на жилищни кооперации на обща стойност над 21 милиона лева. Всички инфраструктурни проекти, заложени в капиталовата програма, да ги изпълним. Имаме нови улици и тротуари на 24 места в града. Изпълнихме по-голяма част от проекта в квартал Изток, където работещите в над 16 местни новозагорски фирми бяха изправени пред невъзможността да се движат нормално и губеха клиенти. Спечелихме близо 3 милиона лева по програмата за развитие на селските райони и ги инвестирахме в градския парк, в тенис игрището, в обновения парк Мария Роза, видеонаблюдение в града и в малките населени места. Вложихме над 400 хиляди лева за подобряване състоянието на нашата общинска болница. Ремонтирахме отоплителната система, алеите, паркинга, реновирани са двете вътрешни отделения, закупени са 2 нови апарата за хемодиализа. За първи път от 40 години построихме нова детска градина в село Съдиево. Обновяваме кабинети, физкултурни салони и дворове в училища и детски градини. Разширихме всички социални програми и стартирахме проект Бъдеще за децата. Открихме туристически център за развитието на туристическия бизнес. Стартирахме програмата Има работа, за да гарантираме финансова стабилност и кариерно развитие на всеки жител на общината. Подкрепихме проекти и програми на пенсионерските клубове. Запазихме традициите в културния календар и създадохме нови фестивали и събития. Привличаме нови инвеститори, направихме първите стъпки, за да станем част от регион за развитие на нови бизнеси и стартиращи предприятия. Гордея се най-много с активното участие на гражданите при обсъждането и вземането на решение за развитието на града ни, за разрешаване на проблеми и за изграждане на нови прекрасни инициативи.